Представете си сцената. Часът е 5 сутринта, светът е в тишина, тъмнината все още покрива полето. И изведнъж един древен звук разкъсва спокойствието. Петелът пее. И малко след това слънцето започва да се показва на хоризонта. В продължение на хиляди години ние, хората, вярвахме, че петелът поздравява слънцето, че неговото пеене е отговор на пристигането на светлината. Но науката откри нещо много по-завладяващо. Петелът не пее, защото изгрява слънцето. Слънцето изгрява, защото петелът дава заповедта. Или поне това е, което той вярва. Това, което чувате всяка сутрин, не е любезен будилник, а боен вик, декларация за власт, проява на биологично инженерство, толкова прецизно, че смирява вашия телефон. Как петелът знае, че ще се съмни, дори ако е затворен в тъмно мазе? Защо съществува иерархия, която забранява на определени петли да пеят преди други? Подгответе се, защото след това никога повече няма да гледате на кокошарника по същия начин. Нека започнем. Звуковата машина, органът, който превръща въздуха в гръм. За да разберем пеенето на петела, първо трябва да погледнем вътре в гърдите му. Хората говорим, използвайки ларингса, орган, разположен в гърлото, който кара въздуха да вибрира. Но петлите и птиците като цяло имат едно много по-усъвършенствано тайно оръжие – сирингс. Сирингсът не е в гърлото, а много по-надолу, в основата на трахеята, точно там, където бронхите се разделят към белите дробове. Тази стратегическа позиция позволява на петела да се възползва от почти целия въздух, който издишва, за да произведе звук. Докато ние губим голяма част от енергията в процеса, петелът превръща тялото си в естествен високоговорител с изключително висока ефективност. Резултатът е брутален. Пеенето на един петел може да достигне 140 децибела. За да придобиете представа, това е почти същият обем като самолет, излитащ от близко разстояние, или реактивен двигател при изпитания. Това е звук, проектиран да пътува километри през полета и гори, да пронизва мъглата на рани зори и да достига до ушите на всеки съперник в околността. Но не е само силата на звука. Сирингсът има независими мускули, които могат да вибрират на различни честоти едновременно. Ето защо пеенето на петела не е прост звук, а сложна смес от тонове, които се припокриват, създавайки онази грапава и пронизваща текстура, която бихте разпознали сред хиляди. Това е прецизен биологичен инструмент. Тайната на вътрешния часовник, циркадни ритми и перфектно предчувствие. Сега идва въпросът за 1 милион. Как петелът знае, че трябва да пее точно преди разсъмване? В продължение на векове се е смятало, че това е реакция на светлината, че първият слънчев лъч активира пеенето. Но тази теория е имала проблем. Петлите пеят преди да изгрее слънцето, когато все още е напълно тъмно. Нещо не съвпадаше. Отговорът се крие в циркадния ритъм, вътрешен биологичен часовник, който притежават почти всички живи същества, включително и ние. Това е цикъл от приблизително 24 часа, който регулира функции като съня, телесната температура, хормоните и метаболизма. При петлите този часовник е специално настроен да предвижда разсъмването. Изследователи от университета в Нагоя в Япония проведоха завладяващ експеримент. Те подложиха група петли на условия на пълна тъмнина в продължение на седмици, без никакъв светлинен цикъл, който да им показва часа. Резултатът? Петлите продължиха да пеят всяка сутрин, точно преди часа, в който би трябвало да е изгряло слънцето. Техният вътрешен часовник беше толкова прецизен, че те не се нуждаеха да виждат светлината, за да знаят кога идва моментът. Това означава, че пеенето на петела не е реакция, а предчувствие. Тялото им произвежда хормонални сигнали, които ги предупреждават. Денят е на път да започне, приготви се да пееш. Сякаш имат интегриран биологичен будилник, програмиран от милиони години еволюция, да бъдат първите, които разкъсват тишината на нощта. Войната на егото. Защо пеенето е декларация за война? Но петелът не пее само защото му е ред. Пее, защото има какво да каже. Нещо много важно. В света на птиците тишината е знак за слабост, а разсъмването е най-критичният момент за демонстриране на власт. Когато един петел пее на развиделяване,
той изпраща съобщение до всички мъжки в околността. Съобщение, което казва: все още съм тук. Оцелях през нощта. Тази територия продължава да е моя. Силите ми са непокътнати. Ако някой иска да си пробва късмета, нека заповяда, но ще му струва скъпо. Това е декларация за териториален суверенитет, едно «Аз съм тук», което избягва ненужни физически сблъсъци. Представете си, че живеете в село, където всички войни всяка сутрин излизат на площада и извикват името си. Ако някой липсва, останалите знаят, че е умрял или си е отишъл. Ако някой вика по-тихо, останалите знаят, че е слаб. Петелът прави същото. Неговото пеене е демонстрация на сила. Мощно, дълго и сложно пеене показва здрав мъжки, добре хранен, с високи нива на тестостерон. Слабо или накъсано пеене е покана за нападение. Ето защо, ако внимавате в селските райони, ще забележите, че пеенето не е случайно. То се случва верижно. Един петел започва, а останалите отговарят. Това е акустична карта на невидими граници, която се преначертава всяка сутрин, комуникационна мрежа, която поддържа социалната стабилност сред популациите птици. Но в рамките на тази комуникационна система има едно златно правило, неписан закон, който може да предизвика кръвопролития, ако бъде нарушен. Не всички петли имат право да пеят, когато поискат. Съществува желязна социална иерархия, ред на кълване, който решава кой е първият, който разкъсва тишината. И подчинените, които се осмелят да предизвикат лидера, са изправени пред брутални последствия. Сега ще открием как работи тази иерархия, защо пиленцата трябва да се учат да пеят, сякаш отиват в музикално училище и как петелът в продължение на хилядолетия е бил нещо повече от селско-стопанско животно. Той е бил часовникът на човечеството. Редът на кълване, защо алфа мъжкият пее пръв? В рамките на една група петли съществува изключително строга социална структура, която учените наричат ред на кълване. Това не е метафора, а е буквално. Най-доминантните петли кълват по-слабите, за да поддържат своя статус, а слабите приемат мястото си, за да избягват постоянни битки. Тази иерархия не само решава кой яде пръв или кой има преференциален достъп до кокошките. Тя решава нещо много по-важно – кой има правото да събуди света. Подробни изследвания по етология потвърдиха, че алфа мъжкият, върховният лидер на групата, винаги е натоварен с задачата да разкъса тишината на разсъмване. Той пее пръв. Неговите подчинени чакат търпеливо той да завърши своя начален концерт, за да се присъединят едва тогава с гласовете си към хора. Ако петел от по-нисък ранг се осмели да запее преди лидера, той извършва акт на бунт. Той предизвиква властта. И в света на петлите предизвикателствата се решават с кълване и шпори, в битки, които могат да завършат с кръв, пера по земята, и в екстремни случаи с смъртта на предизвикателя. Тази социална дисциплина може да изглежда жестока, но има ясна еволюционна функция. Тя избягва постоянни конфликти. Ако всяка сутрин всички петли се биеха за това кой да пее пръв, групата би се обезкървила в денонощни борби и не би имала енергия да търси храна, нито да бди за хищници. Иерархията налага ред, един напрегнат, но функционален мир, който позволява колективното оцеляване. И завладяващото е, че тази иерархия се установява и поддържа чрез звука. Петлите разпознават пеенето на своя лидер и това на своите съперници. Те знаят кой е само по гласа. Сякаш всяка сутрин, чувайки първото кукуриго, всички останали казват: всичко е наред, шефът е все още там, ние си гледаме работата. Училището за пеене, как младите се учат да бъдат петли? Едно пиленце не се ражда знаейки как да пее. То не отваря клюна и не излиза перфектното кукуриго. Пеенето е умение, което се учи, изкуство, което се усъвършенства с практиката и най-вече с пристигането на птичия пубертет. Около 4 или 5 месечна възраст, нивата на тестостерон при младите петли започват да скачат рязко. Този хормон е отговорен за физическите и поведенческите промени, които превръщат едно невинно пиленце в зрял и боен петел. Гребенът се оголемява и става червен, перата на опашката порастват и поведението става по-агресивно и териториално. И също така започват да пеят. Но първите опити са патетични, немелодични, кратки. Те приличат повече на петел с ларингит, отколкото на мощното пеене, което ще имат някой ден.
сякаш е тийнейджър, чийто глас се мени и не контролира високите тонове. Младите петли практикуват отново и отново, настройвайки своя инструмент, учейки се да контролират мускулите на сирингса, печелейки мощ и продължителност. След като тестостеронът се стабилизира и тялото им озрее, пеенето става по-дълбоко, по-дълго, по-авторитарно. Хормонът не само влияе на честотата на пеенето, но и на увереността на птицата. Петел с високи нива на тестостерон ще бъде много по-настойчив и шумен, което от своя страна привлича вниманието на кокошките и засилва неговата позиция пред съперниците. Това е положителен кръг. Повече тестостерон, по-добро пеене, повече женски и повече уважение, повече успех, повече тестостерон. Така се коват лидерите. Дневният страж, когато петелът бди цял ден. Въпреки че пеенето на разсъмване е най-известното, всеки, който е живял на село, знае, че петлите не млъкват през останалата част от деня. Пеят по всяко време. И всяко пеене има различно значение. Дневното пеене обикновено е реакция на непосредствени външни стимули. Промяна в интензитета на светлината, шум от двигател, присъствие на непознат, преминаване на тъмен облак, дори куче, което се приближава твърде много. Всяко нещо извън обичайното може да задейства инстинкта на петела. В тези случаи пеенето действа като общинска алармена система. Сякаш петелът казва: „Внимание, нещо се движи!“ или „Спокойно, всичко е под контрол, но аз наблюдавам“. Кокошките междувременно се концентрират върху търсенето на насекоми или грижата за пилетата, доверявайки се, че стражът е нащрек. Петелът поема ролята на постоянен пазач. От висока позиция, копчина пръст, ограда, камък, той изследва хоризонта в търсене на опасности. Неговият мощен глас му позволява да координира сигурността на групата, да предупреждава за заплахи и да поддържа сплотеността на ятото. Ето защо обедното пеене е по-малко за времето и повече за непосредствената среда. Той е инструмент за постоянно оцеляване. Часовникът на човечеството, как петлите белязаха нашето време, в продължение на хилядолетия, преди да съществуват будилниците, преди ръчните часовници, преди дори прецизните хронометри, петелът беше часовникът на човечеството. Милиони хора по целия свят зависеха от неговото пеене, за да организират живота си. В селските култури на всички континенти денят не се е разделял на часове, а на пеене на петел. Първото пеене, преди разсъмване, е отбелязвало момента за ставане и подготвяне на инструментите за отиване на полето. Второто пеене, вече с първите светлини, е показвало, че е време да започне работата. Имало е пеене за пладне, за следобед, за залез. Всеки момент от деня е имал своя акустичен сигнал. Тази зависимост е създала дълбока културна връзка между човека и петела. В скандинавската митология петелът е бил пазач, който е обявявал началото на Рагнарьок, края на света. В християнската традиция неговото пеене се е свързвало с възкресението и с разкаянието на Свети Петър. В много испански култури петелът е символ на храброст, на гордост, на самата идентичност. Той не е бил просто фермерско животно. Той е бил пазител на времето, почти мистично създание, което е имало силата да призовава слънцето и да разсейва опасностите на нощта. Римляните са казвали, че лъвът се страхува от петела, защото неговото пеене прогонва зверовете. Това беше широко разпространено вярване и макар да не е вярно, то разкрива специалното място, което това животно е заемало в човешкото въображение. Ехото от джунглата, дивият предшественик, който никога не си е отишъл. За да разберем наистина това поведение, трябва да пътуваме до Югоизточна Азия, до тропическите джунгли, където живее дивият предшественик на всички домашни петли – Галус галус, червеният петел от джунглата. В онези гъсти джунгли, където видимостта е почти нулева поради гъстата листна маса, звукът е единственият начин да се поддържа контакт с групата. Птиците не могат да се виждат през хръсталака, но могат да се чуват. Развиването на мощно пеене е било масивно еволюционно предимство. И освен това е трябвало да се избира добре моментът. В джунглата разсъмването е периодът на най-ниска активност на много хищници. Нощните зверове се оттеглят, дневните все още не са се събудили.
Това е перфектният прозорец на сигурност за вдигане на шум, без да се привличат заплахи. Като пее рано, петелът максимизира обхвата на гласа си, преди глъчката на деня, насекомите, другите птици, вятърът да превърнат джунглата в звуков хаос, невъзможен за пробиване. Това, което чувате днес в модерна ферма, е ехото от една стратегия за оцеляване, която е работила в продължение на милиони години. Домашните петли са запазили това наследство непокътнато. Въпреки че живеят в кокошарник, въпреки че имат осигурена храна и никакъв хищник, който да ги дебне, техният вътрешен часовник продължава да отбелязва часа за пеене. Гените им продължават да принадлежат на дивата джунгла. Така че, следващия път, когато чуете това кукуриго да разкъсва тишината на рани зори, не се ограничавайте само да проклинате за това, че сте се събудили. Помислете за всичко, което стои зад него. Помислете за сирингса, този перфектен орган, който превръща въздуха в гръм. Помислете за вътрешния часовник, програмиран от еволюцията да предвижда разсъмването с прецизност, на която завижда всеки швейцарски часовник. Помислете за социалната иерархия, за алфа-мъжкия, който предявява правото си да бъде пръв, за подчинените, които чакат своя ред в тишина. Помислете за младите, които упражняват първите си песни, водени от тестостерона и инстинкта. Помислете за стража, който бди цял ден, защитавайки своето ято. И помислете за нашите предци, които в продължение на хилядолетия са се доверявали на този звук, за да организират живота си, за да знаят кога да работят, кога да почиват, кога да се молят. Петелът е бил нещо повече от животно. Той е бил еволюционен спътник, маркер на времето, културен символ. Пеенето на петела не е каприз на природата. То е сложна симфония, в която се сливат биологията, хормоналната химия, социалната иерархия и дивото наследство. То е резултат от милиони години еволюция, от перфектни адаптации, от стратегии за оцеляване, които продължават да работят днес. В кокошарник, във ферма, във всяко кътче на света, където има петел, готов да предяви претенции за своята територия.